Днешния ви протест от какво е, днес специално, от какво е провокиран? От горивата специално и управниците не си вършат работата като хората. Какво да свършат? Би трябвало да има по-голям ред и по-ниски цени за горивата. Как да стане това? Като или дигнат по някакъв начин заплатите, или намалят стандартите. Няма как просто ние да се принизяваме толкова много, като Европейския съюз ни поставя някакви граници, които няма как просто да се свършат. Един вид ние не можем да взимаме 200 лева заплата и да даваме 200 лева винетка и гражданска отговорност и да плащаме по 2 лева за бензин, примерно. Даже отгоре? Отгоре, да. Добре, какви стъпки трябва да направи правителството? Кой да ги направи? Министър икономическия, Дянков или премиера? Трябва да се съберат и да се организират малко и да помислят малко над нещата. Няма как просто ние да мизерстваме толкова за тяхната изгода. Първо те обявяват цифра от 10% от оборота на големите вериги бензиностанции, че може да им се отнеме в знак на това, че е имало картелно споразумение като глоба. Но това е до 10%. Както знаете, в България винаги за такива големи фирми, които са данъкоплатци от най-сериозните, за тях винаги глобата е най-ниска. Разбирате, това може да е 0,01%, защото то пише ясно до 10%, а не е упоменато точен процент. Така че прах в очите на хората. Нищо няма да се намали, ако хората не протестират. Единственото място на обикновения човек е да протестира срещу това, което е избрал. А ние сме ги избрали, ние ги храниме и вие ги храните, също вие сте граждани, журналистите, като всеки един от нас. И вие им плащате заплатите всеки месец, като си внасяте осигуровките на тези хрантутници там и те си черпат бонуси за 118 милиона на година и на никой не му пука, а народът гние. Това е. Мястото е на улицата на всеки един човек. Трябва да протестира за всеко едно недоразумение. Тук протестираха при малко за Белене, ще протестирате за яйцата сигурно, защото ние пържоли ли ще бъдем на Великден. Какво ще правим? В смисъл, много несериозна е ситуацията. Месото достига цената, т.е. сиренето гони цената на месото, в смисъл, което не е нормално. Теб някой ще излезне ли от парламента? Не, няма излезе, защото те нямат обяснение за какво се случи. Те имат, но просто не е за пред камера, не е за пред хора това нещо, което се случва. Нали, ако ние си правим далавери с някои от тук присъстващите и те са незаконни, аз не бих ви ги казал, често казвам. Получихте ли отговор на писмото днес на Европейския съюз? Не, на нищо не получавам отговор. Всичко е една игра с публиката просто. Прах в очите на хората. Това е. Първото, което е, ние протестираме главно за горивата, тъй като това е тема номер 1 засягаща целия народ, тъй като това е ценообразуващо на всяка една стока. Горивата, транспорт, оттам се тръгва. Хляба поскъпна вчера заради горивата. И ще поскъпват и много други стоки заради горивата, просто е в момента изчакване докато се изтече самата произведена продукция, която е. В смисъл, нашите искания са такива да се либерализира вноса на горива, което е много важно. Да няма монопол на пазара, защото това нещо, нали се сещат, че една частна фирма, тя се стреми към монопол. Така че при либерализиране на вноса, всеки свободно да си внася петрол и светли горива дори от близките страни членки на Европа, които са да си внасят тук, ще бъде много по-добре за пазара, облегчено и така нататък. Другото ние да се намалят данъчните ставки. Като антикризисна мярка, просто може да се направи. Не пречи, това е въпрос на добра воля вече. 3-4% на ДДС-то ще е достатъчно, за да свалиме цената с 20 стотинки. На горивата? Абсолютно да. А за контрабандата на горива, какво ще кажете, от които губи бюджет? Какво значи контрабанда? В смисъл, кое според вас прави контрабанда? Кажете вие. Единствената фирма, която може да прави контрабанда, е собственика на рафинерията. Единствената фирма, защото другите няма как да правят контрабанда, тъй като те петрол само вкарват, за да го преработват тук, те не вкарват светли горива, за да правят контрабанда. Нямат възможност просто. Единственият, който може да си го позволи, е собственика на рафинерията. Това е. То контрабанда с петрол. И то не е контрабанда, просто не описва количеството. Както трябва. Както знаете, измервателните уреди, които бяха накарани да се сложат, отнеха им лиценза дори, което пак беше прах в очите на хората, както те си работят и нито са сложили измервателни уреди, нито нищо. Обявиха някакви много милиони, там милиарди за апаратура, които трябва да направят. То си беше почти цял завод за измерване, който трябваше да се направи и не го направиха. Не го направиха, продължават да работят. Лицензии ме върнат. Господина на митниците е уволнен Танов. За какво става въпрос?